Just a game. I can make you feel so right. Be my lady all the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, these are things we can't disguise. Be my lady of the night. Нейн първообраз е българската погранична стража, на чието създаване днес се навършват 137 години. За нас това е голям празник, тъй като изпращаме една изключително успешна, удовлетворяваща. Хуманитарната криза в медицинската система. От младите хора, по 6 души се борят за място в нашите редици. Пожелавам на всички да се прибират толкова души, колкото излизат на смяна. Пожелавам им една много по-успешна година от сега. Каза директорът на граничната полиция, главен комисар Антон Златанов.